Здравейте! В този клип ще се опитам да ви покажа проблема с дроселата клапа. Както виждате, вече съм разглобил тази гърловина на дроселата клапа. Вътре има две счупени зъбни колелета. Ето виждате счупените зъби на бялото това колело. Тук има още едно колело, това е другото, черното. Ето виждате, сега ще ви покажа счупените зъби на това колело. Ето, това са счупените зъби. Опитах се да намеря такива колела зъбни, но нямаше такива, не се продават отделно и се наложи да купя цялата тази част електрическа. Сега ще ви покажа това езичето. Ето го езичето. Ето, сега виждате, то се върти на празен ход, т.е. счупено е. Тъй като бях свалил тази гърловина на дроселата клапа, свалих и самият дросел. Ето виждате го. Както виждате, той е доста изцапан от качествените горива, които ги слагаме. И реших да поизчистя, тъй като бях свалил и тази част. С специален спрей за почистване на карбуратори се опитах да поизчистя така, колкото е възможно. Ето виждате резултата. Горе-долу така съм поизчистил. Ето от тази страна много хубаво се е изчистила клапата. И след което сглобих заедно с новата част, която ето сега ще видите, която взех. Ето е новата част и сложих на автомобила и до ден днешен нормално всичко работи. Надявам се ще работи и занапред. Това беше от мен. Надявам се ще ви бъде полезен този кратък клип относно повредите по дроселата клапа.